как гледат на предстоящия двубой с Спартак Варна в лагера на Разградчани, ще разберем сега от една от водещите фигури, най-опитните фигури, макар и с по-маргинална роля в последния сезон. Това е централният защитник Георги Терзиев. Броени минути преди началото на двубоя сме с Георги Терзиев. Жоро, какви са най-напред настроенията и очакванията в Лудогорец за среща срещу Спартак Варна? Ами така, настроени сме днес да изиграем един добър матч. Знаем, че за купата на тази фаза са в един матч. Нямаме право на грешка, така че настроени сме да продължим в следващия кръг. Колко по-различно е именно тази настройка, когато говорим за двубой в преки елиминации и самото провеждане на срещата? Предполагам, че грешките са категорично забранени в такъв момент. Ами по-различно е, когато в един матч, защото когато са два матча, знаеш, че и първият матч така някак си допусне грешка, имаш втори матч, който можеш да наваксаш. Но в тази фаза, когато е един матч, трябва да се сведе до минимум всяка една грешка, за да може да продължи в следващата фаза. А в последните някои домакински матча Лудогорец имаше затруднения. Говоря за матча и срещу Пирин, и срещу Черно море. Какво днес трябва да направите по-добре, за да не се стига до там? Ами така, силно се стремим с всеки следващ матч да имаме по-добро лице Лудогорец. И затова се надявам днес така, да почнем тази тварица, която трябва да се показва от нас, да вървим напред. А това, че Спартак се очаква да играе по-освободено, без особено напрежение, може ли пък всъщност да бъде добър факт за тях и да ви затрудни по някакъв начин, тъй като напрежението е изцяло при вас? Това да играе по-освободено е малко заучено клише. В футбол всички знаем, че няма матч, който да кажеш, днес да загубим, нищо не е. Така че знаем, че срещу нас всеки един отбор е на максимум на възможности. Така че всичко зависи изцяло от нас, как ще подходим ни към матч. Имате някои отсъстващи играчи, говоря и за Десполов, и за Недялков. Вярваш ли, че тези, които не ще получат шанс, биха ги заместили достойно? Аз съм уверен, че така ще се представят учета, които са на тяхни места по най-добрия начин, защото тук има една група от 25-6 човек, които са доста равностойни, така че смятам, че ще се справим. А Лудогорец в последните години не успява да спечели турнира за Купата на България. Вярваш ли, че този сезон ще прекъснете тази негативна тенденция? Всяка година сме с тази нагласа. Понякога древни детайли ни се измъкват, които да не успеем да спечелим Купата, нали? Но се надявам тази година да успеем да я спечелим. И последният ми въпрос е свързан с Ивайло Петев. От близо месец вече работите заедно. Успявате ли вече да разберете неговите изисквания по-добре и да ги приложите съответно и на терена? Ами да, като всеки нов тренер, всеки има нови виждания, така, нови изисквания от нас. С всеки ден се опитваме да разберем неговите идеи. Най-важното е да успеем това, което той иска от нас, да го покажем тук на терена. Благодаря, пожелавам ви успех.